Здравейте. Малко искам да изкажа съмнението ми за този Сомва, който го купих наскоро от Япония. Аз го купих с ясното съзнание, че втора ръка ще е рисково, нали, да го закупа. И то за 6 евро. Така беше по спомен. Така говорим за този модел JP30. Нещо аз съм забелязал, че не измерва правилно. Но както се очаква при тези стари уреди, винаги има някакъв риск. Но аз в началото, нали, като измервах батерията, тя беше извън скалата. Това според мен има някакъв проблем, който ще го видим за какво иде реч. И може би да ми потрябва и мишката. Нали, изглежда окей. Ама да видим. Какво е проблема, че нещо не измерва. Но в интерес на истината не съм го отварял това нещо. Така е. Тя ще му как. То сравнително леко се отвори. Да. Значи той е имал проблем мултицета. Знаете ли какво забелязвам? Първото впечатление, че тези резистори са изключително съвременни. Даже имам чувството, че са от резисторите, защото те са сравнително нови. При положение, че мултицета е от 73-та година. Ето ги оригиналните резистори. Те са с тъмен маслинен цвят. Тези също керамичните са оригинални. Това ми направи впечатление. Виждам, че това не е сребърна преключвателя. Това е просто с някакво покритие метала. Да, ето го проблема. Защото не би работило, ако е прекъсвало. Ето го, той го вързал японеца с тел. И голямо късмет е, че не съм пробвал мрежата на 220 волта, защото представете си, това нещо минава 220 волта и се опре тук в това. Като се опре жичката, какво става? Ще изгори. Значи, поред мен е изгорял и той е решил японецът да го смени резисторите, защото даже виждам, че и диода е чисто нов. Ето и тук е сменено. Аз както очаквах за 6 евро, нали се сещате, че има нещо нередно. Това е за волтметъра. Тук, който излиза. Защото аз знам, че на по-старите модели го няма това нещо, но според мен си е както по схема. Но това ми направи, гледам, че ми направи впечатление, че не измерва коректно стойностите и бягат много надалеч. Първоначално си мислех, че иглата тук не е наред, защото както се движи, значи няма проблем. Ако не е подвижно, значи е заминало. Но тук не виждам никакъв проблем. Но ето го. Значи, ето това е, тук се съхранява предпазителен стъкления и тук се слага. Ето така по принцип трябва да се слага предпазителя. Виждате ли? Ето така. Само че това е за отвъртката. И голямо късмет е, че не съм сложил на 220 волта и това представете си, това нещо се движи и се опрева батерията и стане на къса. Затова хора, имайте го предвид, като купувате втора ръка мотоцикли, винаги има някакъв риск. И когато купувате, винаги искайте от изпращача да ви снима по възможност какво е състоянието на платката, какво е състоянието на превключвателя. Мазно, тук виждаме, че тук мазно се превключва. Тук така е натиснато. Тук това е хартияно, някаква фолио. Но имам, ето тук, че има накапан от флюс, но си признавам, че добре се запоене.
Тук ги виждам тия резисторите. Ами това е в общи линии. Я да видим. Аха, да. Ето и това ще стана проблем тук. Виждате ли как се движи? И това нещо може да се спука спайката. Но аз ще им проверя стойностите. И ако трябва ще ги махна. И ако не са точни, мога да намеря тези старите. Тук в България все още има и могат да се намерят резистори напълно запазени от тези години, оригинални, защото те не са характерни за 70-те години. Просто нещо се е правил на майстора, ама значи той е имало накъсно нещо тук. И щом толкова резистори са сменени, значи е станала беля някаква. Но за 6 евро не ме е ял. Я да видим тук. Ето. Това са резисторите. Те са с по стария начин така се отбелязват. Виждате ли ги? Тя новите се отбеляват така с правилно квадратче. Резисторите, иначе старите. И най-вече за американските схеми така и все още се отбелязват там. Но това да си знаете, че е старо значение. Сега да видим тук. Ето го предпазителя. 0,5 ампера. Ето го предпазителя. Тук може добре да го видите. Сега ще погледнем, да. Ето го предпазителя. Ето го и тук се съхранява. Тук виждате, че дизайнът на резисторите е много по-различен. Те бяха от големите, много приличат на руските. Между другото, даже те имали са негласна спогодба за обмяна на технология въпреки студената война. И може на много от тях да приличат на съветските мотоцикли. Но все пак има това нещо, защото дизайна им повтаря едно и също. Ето, те са стария дизайн тук. Резистора, да, ето тук има, който минава. Тук. Тук са оригиналните. С така разположението. Ето го диода. Значи тук е сменено. Това е 3,8 мегаома. Значи много малко входното съпротивление. Това е много малко. Това явно се показано как да се измерва. По какъв начин. Но ще взето това е схемата. Еми това е положението. Ще се наложи да погледна да преработя малко. Ако не е точен, аз си мисля нещо метъра. Ако не е точен, тук ще сложа с потенциометър до 10 кОма. Защото тук е 9 и 36 кОма. Но тук може да ме сложа потенциометър. Ако е сменено тук, защото тук не е маркирано. Сега само да погледна. Така. Така, тук видим на къде посочва. И тук нещо е запоявано. Но ако не измерва коректно, ще се наложи да го замена. Но това е положението. Сега видяхме, разминах се с токов удар, поради некадърно ни набързо направена. Колкото да се спаси положението и то с най-обикновена тел. Но сега няма да го използвам. Ще направи. А тук малко странно се затваря. Но имате предвид, като купувате, искайте продавача
да ви изпратя снимки на вътрешността, аз както винаги съм правил. Но това беше на някакъв забутан сайт, мисля, че беше Меркаре. И оттам го взех. И реших така на риск и ето така се получава. Но тук е добре сцентрована стрелката. Ще му видя тук. Защото това ми направи впечатление, че не отчита коректно батерията. Това тук го сложа. И ако пак не ми отчита, ще го сменя резистора. Или с потенциометър. Ами това беше за сега от мене. И до следващия път. Аз тези седмици ще бъда в Франция. И там може да намеря някъде по питацията подобни такива уреди. И ще направя и някакви демонстрации за дърворезба. И още не знам колко много неща имам да правя, да взема трудни решения. И това от мен, така че чао, чао.